Здравей, България, добро утро. Знаеш ли, че има кълбой на щат вече, който може да лови безпризорни, безстопанствени коне в Дупница? Разбрах, че имало даже нещо като такса паркинг, ама за коне. Румен Баков ще ни разкаже повече. Ред е за пълен абсурд. Здравейте, аз съм Румен Бахов, а вие гледате Пълен абсурд. Мъж мята ласо към гривите на буйни коне. Жръбци и кобили цвилят и ритат с копите, но накрая се оставят в ръцете на ловеца. Укротени и покорни тръгват след черна лимузина, за да отидат в приют, където ще бъдат нахранени и напоени, а техните стопани пък глобени. Сега да видим къде могат да заловят всички безстопанствени коне, които се разхождат по улиците на града. По най-хуманния начин от лицензиран общински ловец. Пуснати на воля коне, вдигат пошилка из крайни квартали. Развяват буйни гриви и препускат из центъра на града. Това, което виждате, се случва на други места, но се случва и в Дупница, където дори заловили кобила, която рови с копита в пясъка на детска площадка. Епа я, докато си изпражим яйцата, и он коню избега. Друго обяснение, пая влезнах у клозето и многоточие коню избега от двора. Това са така обясненията. Други въпрос е, че сами знаем, в повечето случаи конете просто се пускат е така, да се оправят, да си намират храна. Стопанин подвежда кобилата си, след като е заплатил солидна глоба за залавяне и престой в общинския приют. Но за да се случва това, основна заслуга има и един мъж без ласо. Известният дупнишки ловец на безстопанствени коне на име Гошо. Къде ги ловите? Еми къде има... Коне. Коне. Да, понякога разстоянията, които трябва да преодолявате, са доста големи и транспортирането... С кола. Добре, как става с кола? Закачаме за колата и бавно на аварийни. Сега, господин Георгия, вие следите ли на задното огледало? Следиме, да. Какво следите? Кона. Е, така става придвижването. Да. И така може да минете няколко километра. Да. С този за сега безстопанствен кон се отправяме към приюта, където животното ще премине и ветеринарно-медицински преглед. Ами, доколкото виждам, това е днешния улов на Георги от безстопанствени коне. Ами, то май последните две седмици почти няма ден, в който да няма улов. Къде толкова много безстопанствени коне? Коне в района на Дупница и близките села има доста. Всички така в по-крайните квартали отглеждат такива животни. Не знайно защо решават да си ги пускат е така да си се разхождат по детските площадки, по новоизградените градинки. В крайна сметка дори достигат до центъра на града. За да спре родеото, което било на път да превземе Дупница, градската управа изградила модерен приют за престой на безстопанствени коне. Единствен за сега в страната и лицензиран от агенцията по храните. Всеки път, когато има заловено животно, се извиква ветеринар, който прави проверка на конете, задължително цялостен преглед им прави, след което, когато собствениците се появат, си заплащат съответните санкции. Господин Георгиев е напълно лицензиран ловец на коне. Точно така. Което означава, че има пълното право да хваща коне около, които няма собственици, които са безстопанствени и да ги прибира тук в този животински обект. Изкарал е курса за хуманно отношение към животните като част от изискването, за да бъде назначен на тази длъжност. С такси пристига и поредния стопанин, за да отведе коня си вкъщи, преди глобата да е набъбнала. Вие закон или за кобила сте? Закон. Закон? Да. Как се казва вашия кон? Велин. Велин? Да. Да. Господин Георги, ако отидем там в приюта, вие може ли да познаете Велин? Е, как да не мога да го позна? От колко години гледате Велин? От 3 години. Що за кон е Велин? Кротък и възпитан. Ама избягал и общинския ловец го заловил? Не избяга, бе, събаве го пуснах. Аз си ходим на работа, 5-6 съм го пуснал и съм тръгнал на работа. Ама вие къде го пускате? Зад нас.
И той е... Мери. Господин Георги, да отиваме при Вилин. За заловено животно на собственика се съставя акта за безпризорно, безстопанствено пускане на животни в централна градска част. Отделно от това, за всяко хванато животно има санкция 20 лева на глава и отделно 25 лева за престой в животински обект до 24 часа. А след? По 25 лева на всеки 24 часа. Предстои трогателна среща между господин Георги и Вилин. Да. Тук господин Георги има 3 коня. Един кон има. А кой кон е Вилин? Последнио. Трайнио. Господин Георги, верно ли? Казваш, щом казвам, момчето, така е. Добре, ама сега той да не би да вземе друг кон. Няма как да стане. Не, не. Я му извикай. Аз ще взимам моя кон. Кайте му видам. Как му? Велине. Моля? Велине. Я пак. Велине. Не се обръща? Не. Не ме познава. Ще му бъде издадено и съответната финансова санкция в размер от 100 до 400 лева, след което, като представи документа на господин Георгиев, ще може да си вземи кончето. А ако стопанин на това заловено животно в крайна сметка не го потърси? Стопанин, който не си потърси животното в рамките на 14 дни, след това животното става собственост на община Дупница, а пък последващите стъпки са обявяването му на търг за продажба. Жребецът Вилин и стопанина му Георги отново са заедно, макар и с цената на заплатена глоба. А част от заловените безстопанствени коне тръгват към Дупница от центъра на близкото село Бистрица. Сутринта ставането към 6 часа, жители на Бистрица ми се обадиха, че на спирката, където децата чакат автобуса за училище, има коне, дойдох. Действително имаше 3 коня. Сезирах дежурния в общината. Чакат конете, чакат с децата. Да. Парадокс, конете чакат с децата. Децата са събрали на купчинка в единия край, конете седат на спирката. Готови да тръгнат към Дупница? Да, към Дупница. Положението не търпи, но обадих се на дежурния. Той от своя страна сезира коняра, който е общински, дойде за лови конете. А зад колата на общинският ловец Георги, вероятно и в този момент, крачи поредното животно на път към единственият лицензиран приют за заловени безстопанствени коне. Убеден съм, че скоро и други населени места, през които препускат коне, ще последват примера на Дупница, а вие останете със Здравей България. Тази кълбойска история ще ви предложим интересни неща и след 9.